Top si bate. Super. Така, между започваме направо. Искам да благодаря на всички, които са се записали. Вярвам, че тези сесии помагат на всеки един по някакъв уникален начин. И се радваме, че виждаме, че нови хора почват да тренират, стават по-активни. И това и нас така ни удовлетворява доста добре. Браво, поздравление на всички, които са минали предишните сесии и аплайват знанията, които научават всяка една. Така, това, което днес ще погледнем, как да чертаем коректно на чарта, как да имаме чиста визия, как да се менажираме времето и съответно ще отделим и време за въпроси. Ай, преждевременно, след като мина всяка една час, минавам първа час, мога да зададете въпрос. Мина втора час, мога да зададете въпрос. И накрая вече мога да обобщим всичко. Така. Как да имаме чиста визия върху графиката? Първата час. Какво значи да имаме чиста визия върху чарта? Някой може да ми обясни? Всеки, който иска да каже нещо, да заповяда, въпрос е... Какво значи да имаме чиста визия върху чарта? И защо е важно да имаме? Какво значи чиста визия върху чарта? Аз предполагам, че да не е претрупано с индикатори, да е като дискотека, общо. За да може по-лесно да го прочиташ и да не се бъркаш с други индикатори, всъщност да оставиш важното. Което... Да, абсолютно, да. Абсолютно. Но е важно да оставаш на чарта това, което те интересува, местата, където ти ще вземеш някакво решение, а не да имаш, да кажем, в един тънък диапазон ти да имаш 20 различни неща. Ти на, ако ще трябваш на тези 20 места, окей, супер, нали, дръж си ги. Но съм на 99% сигурен, че от тук присъстващите няма да трейдваме на 20 места. Със сигурност. Та, това, което трябва да се оставя, е това, което ще ни трябва, това, което ни е полезно и местата, където ще вземем решение. Така. Сега ще дам екзампъл, защото като цяло тази групова сесия, по-голямата част ще е практическа и е много важно нещата да бъдат направени като хората. Сега да започнем, чисто и просто да маркираме абсолютно всичко. Така. Са, като key level, да кажем, само ще маркираме тези, които са малко по-надолу. Така да окажем, че това са key level-ите, които ни интересуват. Ще ги сложим на папка. Така. Key levels. За да не губим време, просто ще копираме NPLC-тата. От мене ще ги сложа тук. Така. Така. Да кажем, като гледаме Volume, кажем да пуснем един Fixed Range, целия Range.
Така. Сега вече тук първо на този фикс тренч мога да се дръпне, да кажем. Тук също. Сега като пуснем абсолютно всичко, като key level, като volume горе-долу, кажем за конкретния range, това, което ни интересува, е това. Сега вече трябва да се избира внимателно къде се правят трейдове, къде взимат някакви решения. Та, в принцип, освен тези неща, само да изкрия, това, което се ползва, са останалите тулове, FibFan, Pitchforks, Parallel Channel. Та, нека да проложим и някои от тях. Така. И ако гледаме, да кажем, ако гледаме това нещо като range, съответно ще добавим нивата от него. И съответно ще направим също нещо за този рейндж. Така.
Така, и остана само да погледнем по-големия ренч. Така. Сега, по принцип, за такива по-големи рейнджове има два варианта. Вариант едно, да се маркнат нивата на този фикст рейндж и да се маркнат това, като две отделни. Или в случая това, което може да се направи, в случая това, което може да се направи, ако ще ги оставим в една папка, може да се маркне ваха. Това може да се маркне като... Оп. Сега в момента първо, ако тръгнем да дръпваме фигове. Окей, да кажем, че това са нивата за сега. Така, в момента, който се пусне абсолютно всичко, мога да видите какъв ме става. И съответно, примерно, ако има някакъв индикатор, още повече се осложняват нещата. Та, как да се процедира в такива ситуации. Дори за сегашния рейндж, мога да видите, че просто има страшно много неща.
Ай, само още едно нещо забравих да направим. Така, също на 4 часа. Да кажем най-близките стопове, където са поставени. Имате стоп-лосове тук. Стоп-лосове тук. Тук. Да добавяме Naked Session PLC-тата. Така, това не е сегашния рейндж. Сега, трябва да пускам нещата. И виждате, че е някакъв страшен мес. Така. Сега в момента това, което мога да се направя е зоните, където има повече конфлуенс, в случая тук има, имате тук, имате доста тук, по принцип повече хора бих тръгнали да правят това нещо. Бих тръгнали да мърх местата, където има повече конфлуенси. Имайте на предвид, че тези чартове не ги гледаме само ние, и други хора ги гледат. Та... трябва да имате малко и поглед на нещата, по какъв начин другите хора бих погледнал този чарт. Примерно вчера имахме един CCV сетъп. Бях писал в BitCTA, че идеалното нещо, което би било в случая, е да се каунтертрейдне този CCV сетъп, като се шортне при VSD еколибрум. Та... идеята, защо го казвам, е за да мога да развиете поглед по какъв начин другите хора бих погледнал този чарт и да играете против тях, начина по който те мислят. Та... да, тук има достатъчно конфлуенс, тук също и тук също и тук също. Нали, това са хубави зони. Мога да ги маркнем, ще оставим в една папка и ще ги скрием да са. Сега, главната идея е кои нива на нас ни трябват, кои нива са ни полезни и към кои нива имаме интерес. Така. Сега това ниво, което е маркнато, пил си за последните 30 дни. Току-що се е шифнало. Причината да го маркна е защото най-вероятно след като за последните 30 дни, ако цената продължи да се върти в този диапазон, още известен прото време, най-вероятно и POC-то на този пул ще се шифне също тук долу. И мога и това като вариант, ако цената продължи да се върти още малко тук. Та, ако това нещо се случи, този volume level вече няма да е key volume level. Ще се смени тук долу. Но сега в момента какво точно ни интересува, изтрим от Office Strange, този key level сега в момента по никакъв начин не ни помага. Честно казано, ако отворите на 30 минутна, може да видите как просто цената се върти около него. Но нямате изградена market структура, не ви дава някакъв сетъп, и съответно е малко все едно да се лонгва или шорта по средата на някакъв рейндж. Мисля, мога да видите как просто цената се върти около него. Не дава някакъв сетъп. Та в случая не мисля, че ни е полезно и затова ще го изтрия. Така, тук отдолу. Тук отдолу имаме 1, 2, 3, 4 лева. Така. Уиклито може да го оставим. Този ликвидити лева, честно казано, вече е тапнат така. Ети два лева вече са тапнати тук. Така че този liquidity level в случая да, валиден е, но не мисля, че ще ни помогне да си изградим. Когато тръгнем да се следим идеята, не мисля, че ни е полезен за активацията. Така че просто ще го изтрия за сега.
Сега тук отдолу този Naked Session Point of Control. В такива ситуации има варианта просто цената да мине през Weekly, да мине през Value RLO, да тапне Naked Session и да ги реклеймне. Нали, това е абсолютен вариант. Но в случай, ако целим да имаме, да кажем, едно или две нива, този Naked Session би го изтрил, честно казано. Защото за конкретната идея, ако гледаме да имаме трапнати шортове отдолу и да го играем на типа на реклейм, нас не интересува кое е нивото, което е реклеймното, не интересува от кое ниво мога да баунсне. Тъй като няма интерес да научкаме от кое ниво ще баунсне, имаме интерес да видим конкретно къде влизат хората чрез екзо, да видим къде са влезнали с реално доказателство. И вече в момента като видим като влизат и когато тръгнат да бъдат трапнати, това нещо мога да видим без нуждата да научкваме от кое ниво точно ще се случи това нещо. Нямаме нужда от това нещо. Затова ще го изтрия. Тъй като цената съвсем спокойно може да мине през него и да стигне до тук и чак тогава да реклемне. Смисъл много готова варианта. Така че го изтриваме. Ерон е стат, Valor, RLO и Weekly тук. Тук конкретно единственият вариант за някакъв трейд би бил тапнем лево, имаме някакви трапнати, реклемнем. И видиме, първо видиме selling imbalance и по времето на тоя low, след това видим някакъв тип buying imbalance, които ги пушват. И реално нашия тригър ще бъде когато се реклеме тоя лево. И тоя сетъп ще се играе по този начин. Стоп лоса под самия лево, който се образува, ясна инвалидация и вече таргет докъдето си преценим, когато чи. Сега ще сме горната част, ще мога да преценим. Но когато гледате за трапните шортове, няма нужда да се опитате на целите от кое ниво бихме баунснали. Ами конкретно да оставите нивото, което ви интересува за реклейм. В случая нас интересува Value RLO и Weekly за реклейм. Това е. Долу Naked Session. Са, ако скалпвате, нали, за 0,1, 0,2, 0,3%, да, нали. Но иначе няма смисъл да го държите. Така. Сега наведаме тук отгоре. Тук конкретно на този ключов volume level имаме naked PLC, така че ще изтрия volume level. Всъщност ще изкрием PLC-то. 975. Така. Изтрих NPC-то и оставам това нещо. Key volume level, така. Мънтлито. Мънтлито вече не е толкова валидно. Така че в случая ще го изтрия и него. Това NPC е валидно. Това daily. Тапното един път. Ще го изтрием и него. Сега вече тук на това място изчистили сме тук нивата, а тук това, което мога да се остави, честно казано, това NPLC, не това NPLC, ами това PLC, което е на по-големия рейндж, което спада точно тук, честно казано, спада пак в тази графа, където е малко подобна ситуация на пилчето, което е тук. В смисъл най-вероятно цената мога да ховърва около него. И всеки лонг или шорт върху него би бил сравнително риски. Та в случая, нали, ако имате хубав риск, говоря да, но не малко като гембъл конкретно това, защото е все едно по средата на рейндж. Нали? Може да се използва като референс поинт за take profit, но аз лично не бих си базирал трейдове на PLC. Та в случая ще го изтрия и него, тъй като не мога да си изграда някаква трейд идея на него, затова го трия. Сега... Ту-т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 у
И тъй като има вероятно се шифна отдолу също. Така, това е NPLC, да, мога да остане. Сега, както виждате, тук отгоре всичко е изчистено, тук отдолу също е изчистено. Та, вече имаме, вече мога да се развиваме две идеи на база това нещо. Кажем тук отдолу, ако направим такъв тип трейд с трапната шортова, съответно най-вероятно ще мога да избутаме с ликвидитито, и тъй като нито един от тези хайлове тук няма selling tail, т.е. support хайлове, имаме доста ликвидити, което мога да бъде тапнато от тях, и съответно има голям процент вероятност да избутаме до тук и да се ползва това нещо като някакъв take profit. И съответно тук отгоре варианта за трейдите е да се слипнат тези хайлове, да се върнем обратно в value area high и тогава да гледаме, и това да ни бъде, как да кажем, entry trade. Това са двата варианта за трейд на този range тук. Това би било валидирало, това валидира идеите ви и това ви дава чисти сетъпи. Това са възможно най-чистените сетъпи в този range. И виждате, когато се изчисти чарта, вече тръгват да се валидират идеите. Доста по-изчистено и доста по-лесно. Тъй като гледам доста хора, примерно, имат страшно много нива и примерно, да кажем, пуснали са 2-3 индикатора едновременно и е страшен мес. И проучил отнема внимание, което е ненужно да се дава. Второ, се губи фокуса в цялата история. Та за тук конкретно това са вариантите. Сега тук отгоре сега конкретно за тези три нива трябва да си има на предвид, че тук цената е бласнала през нивото. Няма някаква изградена market структура. Така че тук в случая, честно казано, да се шортва това NPLC, в случая където имате доста нисък волум, не мисля, че е най-добрата идея. Затова не мисля, че имаме да даде някаква идея за трейд, затова ще го изтрия. Тук някакъв вариант за трейд, какъвто и минимален би бил той, би бил да тапнем value area high, да тапнем weekly-то и да се върнем на value area high. Абсолютно същата идея, като предишните две. Така. Сега тук отгоре имаме това monthly и тези два левела, които са, как да кажем, liquidity левели. В случай, какво мога да направим? В случай има няколко варианта, но мисля, че най-изчистения вариант, който мога да се направи такъв случай, тъй като има доста такива варианти. В смисъл, дали ще monthly, дали ще daily, дали ще weekly, 100% всеки един от вас тук се сблъсква с някакъв такъв вариант, където имаме MPLC или next session PLC, точно до key level. В такива случаи, това, което предпочитам да видя, зависи от левела, но да кажем, ако е monthly или weekly, тъй като лично аз по един малко по-различен начин и третирам тези левели, конкретно ако е monthly или weekly, това, което бих искал да видя на този тип левели, е да го видя тапнато, да мина през него и да се изгуби. Това би бил перфектният вариант. Но ако го тапне и виждам, да кажем, ако се движиме нагоре и видя в order follow, че по пъти нагоре доста хора лонгват и купуват, след това виждаме известна консолидация, да кажем, и някакъв selling pressure или selling imbalance, който бута надолу, това би било пак хубав трейд. Като се фронтира на тези naked session PLC-то и NPLC-то. NPLC-тата и naked session PLC-тата може да ги фронтрънва. Това, което съм забелязал напоследък, е, че повече обича да фронтрън, биткоин обича повече да фронтрън в NX Session PLC-та и на NPLC-та, отколкото ки левали. Това се случва напоследък. Разбира се, нещата се въртат и постоянно случва нещо различно, но сега в момента е такъв продукт, където на база статистика ви казвам, че повече обича да си фронтрън в NPLC-та и на NX Session PLC-та. Така че това би бил някакъв вариант за трейд също. Така.
затова ще ги изтрия. И продължаваме нагоре. Така. Тук имаме Next Session PLC. В такъв случай тези, това ниво би го оставил за тип day trading идея, би го оставил с такава цел. Сега да видим тук отгоре. Тук отгоре няма какво толкова да изчислява в момента. Така. За тук отдолу имаме валидна трейд идея и сега тук отдолу какво мога да се направи за това liquidity и това daily. Тъй като те са на едно и също ниво, мога да стартира като едно ниво. Разликата е 5 долара, 6 долара, така че 4 също. Така. За сегашния рейндж някой има ли някакви въпроси? Вече от тук мога да премина да погледна нещата на по-голям план. Някой има ли въпрос за този рейндж в момента? Тъй като тук има измислена една идея с ясна инвалидация и ясни параметри и изчистени нива. Та, да, някой има някакъв въпрос за това нещо. Кои нива са по-важни, кои нива не са толкова важни, кое се наблюдава. Аз имам въпрос, Naked Session Point of Control, откъде го взимаш всъщност? Naked Session PLC-тата взимат се от Exo, от темплейта на Игор. Сега ще ти покажа. Намират се от този темплейт на Игор и също така в daily апдейта, който нашия колега Стоян качва, в него директно може да се копипействат. В смисъл от чарта, отваряте чарта, копи си го стати директно на вашия чарт. Всеки ден се апдейтва, всеки ден информация се апдейтва там, така че дали ще ползвате Exo, за да ги свалите или директно ще копипействате, просто ще ви спести време. Това е разликата. А коя е разликата всъщност между нали, обикновения Naked Point of Control и Naked Session Point of Control? Ами, значи Naked Session Point of Control се образува при конкретната сесия, тъй като имаш Лондон сесия, Нью Йорк сесия и Азия. Конкретно волен профила на всяка една от сесиите се стартира като отделна сесия. И съответно всяка една сесия има волен профил. Докато при нея... Разбрах. Да, окей. Okay. Някой друг да има въпрос за този мини рейндж? Окей, така, продължаваме нататък. Сега. От тук сега каква информация мога да извлечем? И какво мога да изтрием и какво мога да оставим? Само ще мъркнем този liquidity level от тук. Този порлоу, така. Сега, тук отгоре, за тези два лева, като имате такава ситуация, вариант 1 е да гледате за трейд тук, вариант 2 е да гледате за трейд тук. И вариант 3 евентуално е SFP на този лево, или да се изгуби делито. И съответно 100 по-заден на този хора. Нали, това е другия вариант. Така. Конкретно за тази ситуация това е вариант. Тъй като
Може да се третира нещо като ледър, обаче ледърът би бил малко рисков, тъй като също не... Как да кажа... Ако нямате confirmation от order flow, бих казал, че е рискул. Тъй като ако ледървате без ясна информация за това какво се случва, да кажем ако ледърне тук един път, тук втори път, тук трети път, само че цената продължи да се движи така нагоре, не е най... как да кажа... най-добрата идея за шорт. Не е това най-добре шортцето. Най-добрият вариант е тук тези две нива, всъщност три с този хай, да се третират като индивидуални. Така. Тук това за... тук това Naked Session Pill си казах. Така. Обжект мисля, че за този рейндж като цяло това са нивата, които са необходими и които биха помогнали да се изградят някакви сетъпи. Всичко като цяло трябва да е максимално изчистено. Тук в случая това, което остана, тук доеме хубав лонг сетъп, тук доеме хубав лонг сетъп, тук имаме лонг сетъп, тук имаме шорт сетъп. Тук това на Excession PLC би си използвал някакъв референс, смисъл може би за скалп или за нещо такова, но ще го изтрия, тъй като не може да изгради някаква трети идея на него. Тук за тези нива обясних. Тук това monthly може да стартира като индивидуален левел. Това не може да ни помогне да изградим някаква идея всъщност. Обзето тук за това monthly идея да се мине над него и да се изгуби и да стартира като трапнете чортове. Също... обзето е това за сегашния рендж. Вече мога погледна нещата на по-висок таймфрейм. Ако ви погледна нещата така, само да скрия... Окей. Така. Сега, за тоя рендж, каква идея мога да изградим? Value area low, хубаво да се знае, но според вас, така да ви питам, да се върна на него. Според вас добра идея ли е, ако цената ревизит на тази ария, влезе обратно в нея и да се лонгва тук? Според вас това добра идея ли е? Според мен само на value area low аз не бих. So, ако имаш някакъв друг конфуенс, някакво ниво там, daily, monthly или weekly, бих. Но така поставено не бих. Окей, okay, някой друг? Реално за daily, trade, ако имаме и на екзото някакъв конфуенс, би трябвало още да не. Да гоним пок. За такъв трейд би го използвал. Окей. Така. Добре. По принцип, според мене, в конкретна ситуация изцяло зависи от market структурата, която ще се формира. Ако даде възможност за някакъв хубав риск алард, да, защо не? Нали, изцяло зависи от order flow. Но да кажем хипотетично, ако се движим нагоре с нарастване в отворен интерес, имаме, така да кажем, достатъчно позитивна делта, всичко е окей, и имаме някакъв вид хубав в маркет структура, която дава ясна инвалидация. Ако тръгна това нещо да лонгвам, със сигурност бих си поставил първо 100% не на първия ми, на втория долу. Като идея, да, нали, окей, може да се омогне, тъй като е value area low и да се гони поне това NPC.
Нали, в такъв случай да, имайки предвид контекст, че за да стигне цената до там, трябва да се чупи този рейндж нагоре. Ако щупиш съответно такъв дълъг рейндж, вече ми сме 120 или 121 ден, едно от двете, ако щупиш рейндж, който е достатъчно дълъг, нормално да имаш и по-експозивни движения. Да, нали, за конкретна ситуация може да се гледа за някакъв лонг, но пак казвам, зависи от това какво се случва, когато стигаме този референс поинт, така да го кажем. Би си поставил стоп-лос на втория лонг, защото самото ниво не е много силно, ли? Да, не бих си поставил, по принцип в такива ситуации гледам да си поставям стоп-лос не на първия hard low, ами на втория. Защо? Защото доста често има ситуации, където цената, да кажем, виждал съм го това доста пъти, влезне, дори да е хубав order flow, влезне, свипне превелио на хората, които лонгват тук, защото доста хора лонгват някакъв рефрейм и съответно шортват някакъв лос на ниво, та първо тях да се ги стопне, да си обере стоп лосовете и вече да се върне да ги остане назад. Тъй като BTC си е машина за ликвидити и гледа да рекне възможно най-много хора, затова и се опитах да ви кажа в началото да гледате, да се опитате да разберете какво виждат другите хора, които участват в това нещо. Другите хора, които участват в това нещо, биха огледали, охо, реклинваме, окей, нали, оставаме 100% тук. Ще се върнем, ще те обърнем, ще оставим назад. Това е идеята. Та по принцип за това такава ситуация бих се оставил 100% на втория хардлоу, защото просто няма го обере. Няма причина да се връща до мене. Ако сте гони някакво ликвидите, ще вземем ликвидите на тези хора, които са лунгнали реклинна. Ако тръгне това нещо да обръща тук, вече тръгне да гони 100% не на първите ми, на вторите. И вече третите, четвърти, така нататък до следващия килева. Някакъв въпрос там? Не, ясно е. Окей. Okay. Сега тук в случая, това което мога да видите, това е NPLC. Мога да се остави за скалпинг или дей трейдинг, в случая не мога да направя някаква идея на него, затова ще го изтрия. Тук абсолютно същото нещо. Всъщност това NPLC ще го оставя, защото е точно NPLC-то, така тази неща ще ги оставим. Тези два левела са напълно валидни. Ако се гони някакъв трейд тук, в такава ситуация, ако искате да изградите някакъв трейд, как бихте постъпили? Ако искате да трейднете тук в този регион. Как бихте постъпили? На база от тези неща, къде да ви показвам до сега с долния рейндж. Какво бихте направили? Не бих го трейднал, защото стана много риски зона. Окей. Okay. Някой друг? Арес? Мисля. От value area low ли идва цената? Ами по принцип, по теория, да, нали, мога да се гледа така. Но зависи от маркет структурите, това дали ще има някакъв нов key level през време, докато стигне до там. Но идеята ми е, ако искате да изградите идея тук, по какъв начин бихте изградили? Какво бихте направили? Аз лично, здравейте. Здрасти. Аз лично бих се ориентирал към шорта, тъй като сме в част от даунтренд, съответно ще търса... Не. Въпросът ми беше да кажем, ако цената се върна тук, реклемне value area low и тръгне и стигна до тук. Ако цената хипотетично направи нещо такова. Кажем, сме тук и сме така. Какво правим? Какъв е трейда, който мога вземем? Аз бих взел шорт. Окей, по какъв начин би го направил? Цяло ще изчакам да реклеймне уиклито или общо взето да фронтрънне naked point-а в контрола. Като ще търси потвърждение в екзочарта съответно. Кое ти е тригъра на ентри? Кое ти каза да влезеш? Ами като цяло... Що би влезнал? Като цяло аз гледам дивергенции на делта и волюм. Окей, ако нямаш дивергенс, ако нямаш дивергенс, чисто от price action, какъв би ти бил тригъра да влезеш? Ми,
тест на тия нива, общо взето. Потвърждение за цената надолу. С малка инвалидация. Да, но кое ти потвърждава цената, защото ти е надолу? Цената е тук сега в момента. Кое би ти потвърдило, че тази цена ще тръгне надолу? От гледна точка на price action. Не на въпрос от към екзо, ами от към price action. С цяло от към кендали, така го кажем. Структурата? Ми не знам, един лик хубав нагоре, за да ги изхвърли един liquidity grab. Окей, да, но дори да го имаш liquidity grab, цената ще направи така. А да кажем, ако цената вече е тук, какво правиш? В смисъл, къв ти е плана, кое ти е триггера за entry, кое ти казва от гледна точка на price action? Боби, време, трябва влезем. Кое ти го казва това нещо? Точно този week, затворим ли след това отдолу вече под weekly-то, за мен това ще е общо взето някакъв вид тригър. Тоест тригърът ти е като минем под weekly-то? Да. Окей, okay, абсолютно, точно. Абсолютно, това е абсолютен тригър за entry. В смисъл, дори да нямаш div, дори да нямаш някакъв selling, buying, inbounds, това ти е тригър за entry. Price action is king. Това е. Загуби ли ти левела? Това е, в смисъл 100% ще имаш някакви тръпнати лонгове там. Които, клеймвам уиклито, дай да лонгдам, цак. Да, ама не друг път, айде чао. И тръгна да ги сквиза всичките тях. Та, абсолютно, когато ти загуби ки левела, това ти е. Штрак, айде. Абсолютно, доста симпъл, правилен отговор. Ей, поизпоти ме. Това е идеята, това е идеята. Абсолютно. Та, в случая, когато гледам за някакъв девелоп на трейд идея, трябва да знаем първо кое ни е тригъра, второ кои нива не интересуват. В случая тук, окей, това е NPC, дори да го фронтърне не е чето толкова важно, но е хубаво да се остави за reference point. Няма да трейдваме на база NPC-то, ще трейдваме на база weekly-то. Но е хубаво да знаем каква не е идеята. Причина тук да оставя NPC-то, защото е на същото място, което е NPC-то. Дали ще маркнато е NPC-то или NPC-то. Левел е абсолютно един също. Така. Тук се разбрахме. Така. Ники. Да. Ако затвори уиклито над нивото. В смисъл уикли кендъл? Да, уикли кендъл. Ако затвори, примерно, и да отиде до фронтране до MPLC-то и после да направи примерно шорт, макар че затворил над уиклито. Макар да е затворил над уикли, ако го изгуби уикли, дори да е затворил седмичен кедъл над това уикли, няма значение, пак се активира шорт сетъп. Така ти го кажа, по принцип, някой път ги прави този тип номера, че айде да отвори bits USD, да кажем, в Coinbase, reset chart, така. Уикли, влизаме тук, маркираме това, така, уикли. Ето тук, примерно, мога да видиш как затваря над него. Затваря над него. И след това, това е изключително измъчено движение. Това, което се опитам да ти кажа, няма и гаранция, не им, има и много голямо доверие на този тип затваряне. Прави ти номера BTC някой път. Дори да затвори отгоре, след това мога го изгуби или движението, което да направи, да е изключително измъчено. Винаги ли го бектества? Моля? Винаги ли обект тества, примерно, ако затвори над него? Не, не винаги. Бих казал... Три пъти от 4 би го теснал. Нали, не е нещо на 100%, ама не е нещо като 50-50. Повече 75%. Но за конкретна ситуация... It's USD... За конкретна ситуация няма нужда да гледаш дали ще затвори weekly candle, дали ще затвори one hour candle или weekly candle, няма значение. Тебе идеята ти е да дойдеш тук отгоре, да тапнеш PLC-то и да изгубиш weekly-то. Точно. Да, това ти е идеята. Няма значение кога затвори candle, честно казвам. Такива ситуации има доста, конкретно на рейнджове случват се често, не е нещо, което става един път в годината, доста път се случва. Имаме предвид, че тук по принцип го има варианта, където да отидем отгоре, да се тапне това и да се бектестне уиклито и да се ховрне около това PLC. И вече когато се въртиме малко повече около това PLC,
да знаеш, че билдва ликвидити и отгоре и отдолу. В смисъл, колкото повече се въртим около една точка, толкова по би било експлозивно следващото движение. В случая тук да кажем, ако цената изгуби това уикли, може да го гледаш директно към валярила. Но със сигурност не е добра идея да лонгваш бектест на това уикли. За конкретна ситуация не е окей. Okay. Защото трябва да имаш напред си по средата на рейндж. И съответно горната част е резистанс. В смисъл резистансът ти е над тебе. В смисъл тъй като гледаш това като резистанс и това като SNR флип. Така да го кажем. В случая да изгубиш уиклито, или след като примерно е фронтранал MPLC-то или го е докоснал, няма значение, за теб означава изобщо цената да слезе под уиклито, така ли? Да, слезе под уиклито, да. Няма значение някакъв кендел, въобще на една минута да е. Е, на една минута не бих си базирал, нали, решението, бих предпочел да видя какво случва в Екзо. Именно, да, но с... предполагам, че търсиш нещо такова. Да, но със сигурност в Екзо ще видя на 5 минути, на 20 тика, братлена, ще ми излезе 100% някакъв selling imbalance в такава ситуация. И мисля, selling imbalance вече ми е тригъра за това нещо. Ако цената направи нещо такова и сме ето тук, и, да кажем сме ето така. Че е само добре, не е така. Цак. Е, тук сме сега в момента, виждам, че имаме buying imbalance по пътя нагоре, някакво увеличение на вторен интерес, това ми казва, че тук са лонгвали хора. Тя хора си мисля, че рехлемам уиклито. След това, ако видя selling imbalance, дори да няма някакъв divergence, ако видя selling imbalance, виждам, че има selling pressure. И със сигурност това би ми диктувало по един или друг начин, че просто ще рекнем тия хора, деца лонгвали тоя рехлем. Със сигурност бих предпочел да взема такъв трейд, отколкото да го пасна. Тъй като знам, дори от 100 трейда няма да спечелиш 100 такива, от 100 трейда може би спечелиш 80 такива трейда. Но със сигурност знаеш, че от 100 трейда 80 да спечелиш, not bad, смисъл, risk or worry, си супер. Но ако тръгнеш да лонгваш такъв тип реклейм, ако тръгнеш да лонгваш такъв тип реклейм, чисто статистически, може би ще изгубиш повече от половина трейда. Честно казвам. Разбрах. Само да попитам, ако удобно в дадения случай това, което показа рейнджа е между MPLC-то и Weekly-то ли беше? Или за въпросната ситуация говоря? За въпросната ситуация. За въпросната ситуация. Да, за въпросната ситуация мисля, че е крайно неразумно да лонгваш точно този рейндж. Тъй като случай лонг би бил, нали, атрактивен, минавайки value area high и навлизайки съответно в рейнджа, който е над тази цена, където можеш да търсиш някакъв акцептанс в, нали, съответно в неговия рейндж, за да можеш да осъществиш трейд. Иначе тук в дадената ситуация трейда е прекалено рисков да е лонг, според мен. Абсолютно, абсолютно. Мисъл, винаги трябва да си гледаш риска варда и плюс това, както казах по-рано, не е добра идея да се взимат някакви позиции около PLC. Освен ако нямаш key level до него, който ти е тригъра за entry. Ако го нямаш този тригър, да кажем, ако тук няма weekly, кое е така, нямаш трейд тук. В смисъл, какво ще трейдеш по средата на MPLC? Там по-скоро мога да взема профит единствено, абсолютно, ако съм вляза в лонг. Абсолютно. Абсолютно. И плюс това тук между другото Валери Лова направи доста хубава маркет структура. Tap, bounce, загуба, backtest, continuation. Тук Валери Лова си изключително валидно ниво и предполагам, ако цената стигна до тук 100% би бил, не 100%, но кажем на 85-90%, че тук ще бъде място, където лично аз бих имал интерес взема някакъв трейд. Защо? Защото има маркет структура. Ако някое ниво или Fibonacci има хубава маркет структура, билдната около него, да кажем, ще дойде при златото, защото тук има една така полезна ситуация, ще дойде така на 4 часа, просто за примера. Кажем, тук Fibonacci, виждате ли как е билдно точно тия левове? Като имате такъв тул, който е бил на такъв тип левове, дали ще е FIB, дали ще е Key Level, със сигурност тук би бил някакъв хубав трейд да слипне тия левове. Имаме рефлин, да кажем тук. Това би бил някакъв хубав трейд, хипотетично.
Ако имате Fibonacci, което е билдното, или key level, което е билдното с хубава market структура и потвърдена, със сигурност това е хубав левел. Ако нямате market структура, която да потвърждава key level, не мисля, че е най-доброто място за трейд. Примерно да кажем тук, с тези NPC-та, които бяха NPC-то, това тук съм го оставил за всеки случай, тъй като... Само да се върна... Тъй като тук има някаква market структура, тук, тук и... Как да кажа... Окей, като левел това нещо се държи, но... В повечето случаи със сигурност не е добра идея да държите key level на място, където няма много волюм или потвърдена market структура. Така да го кажа. Така, тук са главно NPC-та, не са маркирал key level-и. Само за този range проблем, който е отгоре, 3447. Сега... В такава ситуация, където value area low е сравнително близко до MPLC, със сигурност като тръгнете да лонгвате value area low като reclaim, имате хубава market структура по пътя нагоре и ви дава хубав risk reward, който да е до тук. Нали, окей, като трейд. Но ако нямате хубав риск реварит и нямате хубава market структура, не си заслужава да лонгвате. Знали, ако целите да цената да се ротейтна от валя RLBPUC, не мисля, че е най-добрия вариант, тъй като това нещо тук ще бъде резистенс, това нещо тук ще бъде резистенс. И въобще има го вариант, където да има реклейм, да го тапне и да ревърсне. Съответно, това нещо тук отново ви дава някакъв тип трейд. Смисъл би бил от типа на failed auction. Минава отгоре, трапва хора, тук ви се потвърждава трапването на хора. Съответно, 100% тук отгоре и така. Нали, това би бил някакъв валиден трейд. Сега да видим тук отдолу какво се случва. Нали, до 47 неща сме ги погледнали, от 47 нагоре само е пишете, затова не искам да долевам много-много там, не искам да губим време там. Сега тук отдолу. Тук отдолу идеален вариант за трейд би бил, нали, след това liquidity, би бил, да кажем, тук отдолу да тапне това liquidity, да тапне делито и да реклемне liquidity. Това би бил, нали, идеалният сценарий за някакъв лонг. Но разбира се, го има вариант, който фронтърн в това дейли, просто тапва ликвидито, тритърското SP си и реклеймва ликвидити лево, нали, това е бил другия вариант. Няма нужда да гоните перфекционизъм, тъй като случаят кое ни интересува, SFP тип трейд. В случай като ни интересува swing failure pattern, само това ниво ни интересува. Не ни интересува, мисля, мога да стигна до тук и чак тогава да реклеймне това нещо. Нали, има го и този сценарий, няма нещо на 100%. Но в случая, това дели тук е хубаво да се остави като референс, просто защото, нали, казвам, мога да направи това нещо. Така. Сега вече тук отдолу от тези нива, бих казал, че има достатъчно разстояние между тях. Само една секунда, че ми се звъни на вратата, само една секунда.
така ще прощавате. Така, значи тук в случая е окей да се остават тези нива, защото всяко едно стартира като индивидуал, но просто има достатъчно разстояние между тях. Тук отдолу, честно казано, това MPU си подели, то би го изтрил. MPU-чето отгоре би го остава за евентуален фронтър на това дели. И вече като гледаме това нещо като рейндж, със сигурност тук за конкретност. Този... Да? Този е доста трики. Да. Та случай тук вариант това, което може да се направи, значи стъпка едно MPU ще се остави на делито с идеята да се фронтър на делито, нали, се остава тук. Value Area High. Value Area High най-добре тук да не се предприемат никакви трейдове. Защо? Защото така като зумна, мога да видите как имате лоуве тук и хай тук. Та една идея, нали, да, това е бил респектнат левел, но ако влезнете, да кажем, тук отдолу, варианта за трейд би бил до мънтлито, нали, нещо такова. Това би бил вариант. Зависимо от смарт структурата, ако имате хубав риск ревард, тогава, нали, да, окей, като трейд. Това би бил вариант, нали, за някакъв шорт сетъп. Но имайте на прича, тук вече за конкретна ситуация бих имал едно ново, честно казвам. Но в случая това дейли тук би го оставил за day trade level, това мътли би го оставил ако тръгна да шортвам тук, нали, това като някакъв take profit. Да, мисля, че това е вариант. Вече тук със сигурност не бих предприял някакъв трейд. В смисъл тук някакъв шорт сетъп със сигурност не бих предприял. Също така, ако цената направи нещо такова, влезем тук, тапнем мънтлито и излезе, това би било лонг сетъп с инвалидация толо със сигурност. Та, има го и този вариант, нали? Но със сигурност бих внимавал какво правя тук, тъй като първо е tricky situation, второ не е толкова изчистено. Трябва да внимавате какви сетъпи взимате. Трябва да взимате нещата, които са изчистени, нещата, които виждате какво ви трябва и знаете какво ви трябва и знаете кое да гледате. Точно това, което се опитвате да обясна и коментирахме с вас при тоя рейндж тук със MPU-чето и уърлито. Оставяйте нещата, които виждате като изчистени, така да го кажем. Така, някой да има въпроси по тази тема. Кои нива са ни полезни, кои нива не трябва и кои нива да държим. Някой да има въпрос за нещо по тази тема. Окей. Така. Продължаваме с следващата тема, която е относно рутини и управление на време. Така би казал, че това е една от... Казал съм преди, че тренинга зависи от различни фактори и самия перформанс зависи от различни неща. Би казал, че рутината, която следвате и времето, начинът по който се управлявате времето е доста ключово за вашия перформанс, честно казвам. Всеки съответно ползва различни рутини и по различен начин се управлява времето. Така, да обясня накратко. Какви рутини да си създадем? Какво управление на време е нужно според профила ни, тъй като всеки има различен профил? И как да бъдем селективни и консистент? Много важно човек да е консистент във всяка една активност, която върши на база ден след ден, и ако си консистент в живота, ще бъдеш и в тренинга също, тъй като маркетът е огледал на самите нас и трябва да си менажираме хубаво времето. Хубаво менажиране на време
в реалния живот, хубаво менажиране на време в трейдинга. Има няколко начина, има вариант с месечен график, има вариант и с седмичен график. Зависимо от това какъв профил на всеки един. Тъй като да кажем, някой мога да ходи да спортува и да работи и да учи едновременно, някой мога да работи през същото време. Всеки има различен профил. Та, примерно това, което аз съм изградил за себе си, един ден в седмицата сядам, правя TA, отделям си 2-3 часа, за 2-3 часа ми е напълно достатъчно да мина 30-40-50 PR, примерно аутове срещу BTC, аутове срещу тетари, commodity, stocks, индекси и така нататък. Напълно това време е достатъчно. Изградил съм го един от седмицата, влизам, правя го и не се занимавам повече. През седмицата, нали, е хубаво да се апдейтва. Ако видите нещо интересно, няма смисъл всеки ден да идва и да се прави нов TA, нов TA, нов TA. Правете го един път седмицата. Според мен това е най-окей като време. Тъй като днеска за утре, смисъл днес, да, днес за утре, няма да излезе нещо, кой знае какво. Но от седмица до седмица нещата може да са доста различни. Съответно, от към за те хора, които дейтрейдат, съответно, те могат да имат някаква рутина. Първо това, което аз правя, преди да тръгна трейдом, част нещата, които правя, е ще влезна. Значи, първо ще се отворя Exo Desktop. Може ли едно въпрос, че извинявай? Разбира се. Тази тема в момента ми е много интересно. Свири ми алармата и съм в колата. Имам телефон под ръка и как да разбера какво се случва. Не мога, примерно, да кажем да съм пред компютър, да отворя Exo Chart или на телефона го отварям Exo-то, обаче ми отнема доста време да го да го видя, защото на телефона е доста по-сложно, може би знаете. Какъв е вариант? Ето, примерно аз разсъждавам върху това да взема таблет, който, нали, да ми е по-лесен варианта, по-голямо там да има заредено, да чака на стендбай, както се казва това нещо. Просто за съвет питам, защото това много ме вълнува и много ме притеснява, когато имам ниво, не мога да седа по цял ден пред компютъра, но пък искам да кажем да влезна в търговия. Виж, това е много хубав въпрос и ти благодаря за него. Смятам, че конкретно за таблет не мисля, че ти трябва. Конкретно за Order Flow, братле, аз съм с iPhone. Не мога да отворя Exo на iPhone, колкото и да искам, просто не става. Случай, първо това, което аз правя, е просто гледам чарта. Гледам кендалите. На 15 минути, примерно, за конкретния левел. Гледам на 15 минути. И това е, няма нужда да осложняваш нещата, просто гледай кендалите на 15 минути, нямаш достъп до Exo, гледай кендалите. Ако искаш да видиш Exo и държиш за това нещо, пишеш BTCTA, ако е за BTC. Тъгни, мене, Стоян или колко, веднага до 1-2 минути ще имаш Exo, 100% ще имаш скриншот. Или даже мога да тагнеш everyone, братле. Мога да тагнеш everyone. Нали, ти прятат скриншот от Exo, няма никакъв проблем. До една минута ще получи или две. Та, конкретно за Exo, това е решението, но конкретно за decision making 15 минутен чарт. 15 или 5 минутен чарт и просто гледай затварянето на кендали, честно казвам. Не им гледай другите неща. Гледай как затварят. Гледай по какъв начин затварят. Тъй като да покажем тук сутринта, имах даже една сесия с един хората, който в момента е в разговора, Даниел, да, с него си говорихме точно на тази тема. Само да отворя Exo тук, сега да покажа какво точно е предвид. 5 минути затваряния са силни, между другото. И ето това е директният пример. Сега, тук отдолу мога да спомните този дъмп тук. Докъде дъмпнахме и къде затворихме. Така, тук отдясно. PreVSD Point of Control 18993, PreVSD Value Reload и тя на същото ниво. Къде затворихме? 18990. Та 5 минутните кендали като затваряне са супер. Е, това ти е директ, например, за затваряне. Без, ако не си гледал Exo и си хванал този дроп, цялото това нещо, между другото, за самия дроп, за самия support тук, всичко това нещо беше месечното в BTCTA преди да се случи. Та, директно гледай 5 минути за затваряне. 5 или 15 минути. Според мен, честно казвам, няма смисъл на по-низки таймфреймове.
някои хора могат да ги гледат. Аз съм на мнението, че каквото е полезно, каквото прави пари, продължай да го правиш. Лично за мен съм разбрал, че мен са ми полезни 5 минути, 15 минути и това правя. Надявам се да ти отговори достатъчно изчерпателно въпроса. Ако съм недоразбран, ми кажи върхле. Надявам се да съм ти помогнал. Супер, благодаря ти. Аз точно това е едно от нещата, които и аз правя. Като цяло аз гледам Nice Mute Weekend, дали вече не гледам по-малки. 5 минути са ми общо следно за някакъв вид ентрита. Но това, което гледам и аз, е Open Interest задължително. И като цяло се ориентирам и по волюма, и това, което казваш ти за кендалите. Но се чудах дали няма някакъв друг вид или някаква, как да кажа, някаква по-лесна работа. Тъй че аз съм си под грешен дявол, се чуда какво, как, що сега, да, тук добре ли беше, не беше ли. Но наистина да гледам само върху това да отварям поръчка тогава. Е, това беше много добра идея, която да е с тагването някой да скриш. Разбира се, в смисъл, винаги има някакво. Няма как да стане за телефон, между другото. Да, не, тези, които са Samsung, могат да ползват екзо за телефон. Мисля, няма приложение, но мога да ползват сайта. Аз като съм с iPhone не ми зарежда и сайта, не мога да вижда нищо. И да се логвам. Да, аз ще го ползвам, а то е много малък екран, човек. Някакси, смисъл, да знам, трудно става. То с трейдингвито ми е трудно, пък остави с екзото. Ни в клин, ни в ръка в децевик. По принцип, ако стана въпрос конкретно, примерно за CVD Divergence, може да се ползва CoinAlyze. CoinAlyze влизаш, отваряш CoinAlyze и вътре влизаш в BTC USD, Bybit, селектваш го и като индикатор просто пускаш CVD. Между другото, понеже видях някои хора, че ползват CVD в TradingView, CVD-то в TradingView няма нещо общо с това CVD. Тъй като TradingView не извлича данни от това какво се случва в кендалите и с TradingView не извлича данни за делтата. Това CVD, което е в TradingView, няма нищо общо с това, което е реално. CVD-то, което е реално, ако ви интересува само CVD, може да се намери безплатно в CoinAlyze и може да се ползва на телефон. Така, продължаваме нататък сега. Примерно да обясня за конкретно за рутина. Примерно това, което аз правя като рутина, всеки ден, когато тръгвам да трейдвам, гледам да сядам да трейдвам горе-долу по едно също време. Преди гледах да трейдвам London Open, сега вече в момента London Open ми е малко скучен и не го трейдвам, да сядам малко по-късно. Да примерно като седна, това, което гледам е Weekly TPO Chart. На Weekly TPO Chart много просто обяснено, няма Bank Tail отдолу, няма Selling Tail отгоре. Евентуално някаква SFP примерно на този хай, на този хай и, или ако няма SFP, вече може да се гледа към този Point of Control и съответно може да се види, че няма Selling Tail тук на тези хайове. Та евентуално може да се погледне и примерно тук да има някакво рали, в този ботън да си го оставим така, недовършен, да си има някакво рали, да си тапне тук отгоре това liquidity, това liquidity, да тапне Single Prince, да направи SFP на тия хайове и съответно това да е някакъв тип трейд също. Та Weekly TPO гледам аз. Useful е. Следващото нещо, което гледам е така Daily TPO. Отново по същата причина. Само да дам някакъв предтекст. Не знам колко хора ползват TPO Charts. Но да кажем тук. Чисто и просто малко предистория. Ако съм седнал сутринта, да кажем, и го видя това нещо тук, че имаме това NPOC, съответно ще седна някакъв alert там. Ще чакам цената да го визитне, ще изчакам да си оставим Selling Tail и съответно това е било някакъв short setup. Докъде? Bank Tail до тоя лев. Ето тук отгоре съответно същата ситуация. Pump до NPOC-то от TPO чарта. Имате напред, че TPO и Volume профил като Point of Control някакъв път са различни, тъй като TPO измерва времето, а Volume профил чарта измерва съответно местата, където си има повече сделки. Някакъв път може да са различни. Но съответно това, което ме интересува тук най-вече с Selling Tails и Buying Tails. Тъпърно тук сега в момента мога да видя, че нямаме Buying Tail най-отдолу. Нямам Selling Tail на тоя хай, на тоя хай, на тоя хай, на тоя хай. Та съответно това нещо тук ме валидира тази идея от тук, да има SFP на тези хайове тук. Съответно това би било един тип трейд. Съответно като влезнем в TradingView, затова да го маркнах този левел тук като liquidity. Това беше причината да го маркна.
малко хора биха го маркнали, но имайки на предвид това, което виждам на база рутината си, това нещо ме интересува. Та, гледаме ние същите неща, примерно. В смисъл, TPO weekly, TPO daily и volume профилите на daily също. Та, хубаво да си зададете рутина, която следвате. Съответно, примерно някои хора, които не ползват екзо, в трейдинг ви може да си направят рутина, примерно да влезнат. Да започнат, да кажем, с чист чарт и вече трябва да си чистят нещата, които ги интересуват, да гледат от 4 часа и вече тогава трябва да зумват и съответно да си маркат нещата, които ги интересуват. Идеята на рутината каква е? Това съм обяснявал много пъти преди. На мен лично идеята за тренинга ми е да влезна, си направя процента, който имам като таргет за деня или за седмицата, да приключа и да гледам за следващата. Нямам на идея да седи и да гледам чартове цял ден. Идеята на рутината е да влезеш, да правиш същия процес ден след ден, който влизаш, гледаш какво те интересува, сетваш се алярми и излизаш. И си вършиш други неща. Колкото по-малко скрин тайм, за мен лично е доста добре. В смисъл, ако прекараш 10 часа на ден да гледаш един екран, със сигурност ще имаш главоболие след третия ден. Нали, ако си супермен, вече може да имаш след 7 или 8, но със сигурност по някое време ще имаш. Идеята е това нещо се отбегне. Идеята на тренинга, каква е идеята на тренинга? Идеята на тренинга е да се има време за важните неща в живота. Тренинга не е нещо, което трябва да е приоритет номер едно. За мен лично има доста по-важни неща, които трябва да се вършат. Та, честно казано, идеята на рутината е да се спести време. Менажирайте си времето хубаво. Правете горе-долу едно и също нещо. Създайте си някакъв тип рутина. Това, което ви интересува и това, което гледате, го гледате всеки ден, нали, от понеделник до петък и просто го следвайте. Не бъдете примерно, днеска ще видя това, утре ще видя друго и така нататък. Не, това не е консистент, това не е нещо, което е healthy, long term. И съответно, примерно като ви хитна алармата, ако сте навън, това, което казвам за екзо, винаги мога пратите да пишете в групата, скриншот. В смисъл, как да кажа, винаги ще има някой, който ще прати скриншот за екзо. Това не е абсолютно никакъв проблем. Винаги ще има някой на линия и ще го прати. Така че това не го мислете много-много. Та идеята първо на седмичния график. Пак казвам, тъй като всеки един от вас има личен живот, някой има работа, други спортуват, учат, така нататък. Всеки има различни неща върши. Идеята на седмичния или месечния график е да знаете какво ще правите. Да имате ясен план. Както в тренинга си правите план за някой трейд, така и си правете и примерно месечен или седмичен график. Доста повече улеснява. Сега ще ви кажа 10 правила за тренинга. Първото нещо, да бъдете търпеливи и да оставят следващия трейд да дойде. Ако не си търпелив, погледни правило едно. Това е пряко свързано с рутината. Влизате, правите си рутината. Рутината може да бъде 5, може да бъде 10 минути, може да бъде 20 минути, може да бъде 30 минути. Но след като сте свършили, да кажем, примерно лично аз сутринта, какво съм направил? Седнал съм, бяхме някъде тук на чарта, видял съм BRHD, отворил съм short setup, състарили тук. Оставил съм си алярма, сетъпнал съм си limit order да ми вземе профита. И съм забрал за това нещо. В смисъл, друг план и трети ден не съм имал. И съответно, скрин тайма, който съм отделил е сравнително нисък. Но за сметка на това съм имал време да върши съвсем други неща. Идеята на рутината е влизате, сетъпвате си алярми и продължавате си вършите нещата, които са важни за вас. Не е нужно да седите и да чакате дали ще го удари, дали няма го удари. Сетъп, алярм и нататък, следващото нещо. Трябва да бъдем ефективни. Не мога да седиш и да чакаш дали ще удари лево, дали няма удари лево. Ако удари, удари, ако не го удари, няма го удари. Няма нищо на 100%. Не мога да кажеш дали ще удари един лево или не. Но сетваш се алярми и продължаваш с активността, която трябва да вършиш. Мисля, предполагам, че всеки си има някакъв личен живот, всеки има неща, които иска да върши, всеки има по-приятни неща от това да гледа един скрин 10 часа. Точно това е идеята на тренинга. По-малко време да се отделя,
И затова и съответно, примерно, това е такъв тип активност, дето първо няма лимит колко пари ще изкараш, второ колко пари ще изкараш не е свързано с това колко време ще отделиш. Мисля, има хора, дето сядат за 30 минути на ден, за проб трейдинг фирми работят, сядат за 30 минути на ден, трейдват 30 минути и стриват с 6 цифрени суми в края на деня за 30 минути работа. Та тренинга не е изобщо свързан с това колко време се отделя. Ще продължа нататък с правилата. Просто ръбът трипли касетната е алярм за някое ниво, дали е на BTC, 3, ES или нещо друго, няма значение. Просто бъдете трипели. Няма нужда да участва в всяко едно движение. В смисъл гледам хора, примерно, о, ми това ще отида до там, чакай да участвам. Ами не е правилно, защото нямаш план. Мисля, ако си има план, нали? Окей. Ама повече случаи в такъв тип ситуация хората нямат план. И просто е blind training. В смисъл, не е изобщо healthy. Без план няма трейд. Напиши си го в журнала, без причина за entry, няма entry. Това е което дискутирахме за онзи левел с Боби с тебе за weekly level и NPC-то. Каква ти е причината за entry? Що би влезнал? Кое ти е тригъра? Те неща са изключително важни. Първо сметни риска и тогава сметни наградата. Журнално ниво. Провери себе си преди да трейдваш или емоциите ти ще те предадат. Това, което се питам да обясна. О, виждам цената ще отиде до точка Х, чакай да участвам. Това пак спада към този тип гонене. Трябва да имате план, трябва да знаете какво пред. Трябва да сметнеш риска, тогава смяташ наградата. Първо пресметни колко би изгубил, ако това нещо няма се получи. И тогава сметни колко ще спечелиш, ако се получи. Тъй като доста често това, което се получава е, че нали, така сме си устроени хората. В смисъл, да кажем, един трейд, ако стигна до точката, където сме искали, ще получим доста задоволяваща сума пари. И ще тръгнем да гоним това нещо, но няма да преценим колко ще изгубим, ако не се получи това нещо. Доста често получава това нещо и аз съм ги правил тия грешки. Мисля, че почти всеки, който е на някакво ниво в този занят, ги е правил тия грешки, та трябва да се елиминират. Мисля, това пак спада към тия грешки, които сме говорили на предишни сесии, 95% от хората правят такъв тип грешки. Смятат се наградата преди да сметят риск. Не бъдете толкова ти хора, дето гонят. Няма нужда да се гони нещо. Сетъпи има, достатъчно и нон-стоп. Докато цената се движи, ще има сетъпи. Просто взимайте те, които са изчистени, които имат ясен риск reward, имате ясна причина за entry, имате ясна причина за net profit. Са, това са част... Да? Само ако мога да вметна нещо. Разбира се. В въпросния сетъп, за който говорихме с тебе, това беше първото нещо, което сметнах всъщност аз, че ми е много рисковано да взема лонг в тази ситуация, защото реално цената, ако върви в рейндж, тя ще удари value area high и там би следвало да има движение, което съответно да бъде в обратната посока и като съотношение там, където трябваше да поставя стопа, съответно е много по-голямо спрямо реворда. А в другия вариант, нали, шорт варианта, е много по-логично, защото има много по-ясна и много по-малка инвалидация на своя трейд. Демек много по-малък риск към реворд съотношение. Абсолютно. Абсолютно. Точно така. И така трябва да бъде. И такъв трябва да бъде начин на мислене. В смисъл майнцата на 100% правилен. Да, иначе като цяло не ме интересува, нали, какъв е и каква е цената, с изключение на това да знам контекста какъв е. Абсолютно. Как се движи пазара. Абсолютно. Контекстът си е цар. Контекстът си е цар. В смисъл винаги е било това нещо и винаги ще бъде това нещо. Контекстът определя. Аз затова се опитвам да обясня на повече хора. Гледайте на макро какво става. Като гледаш на макро какво става, вече тогава може да тръгнеш да имаш някаква идея какво ще стане по-малките таймфреймове. Затова се тръгва от monthly към weekly, към daily, към 4 часа, към 1 час, към 30 минути и така нататък. Като имаш идея за по-големите, може да вземеш идея за по-малките. Ами ако не го направиш, има голяма вероятност да си against the trend, което е. Да, абсолютно, абсолютно. Иначе един друг начин за оптимизиране на перформанса, защото по принцип е хубаво да се взимат редовни почивки от графиките, от екрана. Мисля, лично аз като гледам горе-долу на всяко 3 месече, е така, просто спирам да тренирам за 2 седмици. 2 седмици.
И като се върна обратно на чарта, нещата, които се виждат, са доста по-изчистени. И просто влизаш с чистота. Просто по друг начин гледаш нещата. И да се оптимизира трейдинг перформанса, някои доста прости неща. Яш добре, спи добре. Яш те добри, хубави храни, в смисъл здравословни. Сърдечно се упражнение, като тичане примерно 3-4 минути, 3-4 пъти седмично. Избягване на наркотици, алкохол. Трябва да се държи двигателя чист, подвигателен предвид мозъка, защото това, което ти определя трейдинг перформанс, мисля, че е пряко свързано с мозъка. Няма значение дали може да дигаш 200 от лежанка или 100 от лежанка. Това, което ти определя трейдинг перформанс, ти е изцяло мозък. Мисля, не е нещо друго. Еко ти, кръва ти е пряко отражение на това, което ти самия са в момента. Колкото по-чисто виждаш нещата, толкова по-добре е да самия перформанс. Това са, има и още две. Гледай следващия си трейд като най-добрия, който е при теб. Тоест, мисля, че почти всеки един, който сме тук, е изпадал ситуация, където си казва, леле, този трейд, където направих, това беше много добър, ентрито беше перфектно, даже не ми въобще не е тръгнал да ме дропдаунва, хванах супер мув, такива неща. Само ще гледаш следващия си трейд като най-добрия. Защото ти не знаеш какъв ти е следващия трейд. И healthy mindset е да гледаш следващия си трейд като най-добре, който е при тая. Бъдете стриктни с правилата и гъвкави с идеите. Под бъдете стриктни правилата им преди следвате рутината. Рутината трябва да бъде според мен една и съща и тя трябва да бъде базова и симпъл. И в зависимост от това каква дейност имаш ти в собствения си живот, дали работиш, учиш, спортуваш или трите едновременно, мисля, че рутината ти трябва да е пряко изградена с това нещо. Но рутината за всеки ден ще бъде различна. Това, което ви показах аз, бяха лични примери за това, което аз гледам. Но рутината за всеки ден ще бъде различна. Но трябва да има. Трябва да има, защото си пестявате време. Време, усилия и имате на идея какво ще случва. Но трябва да има. Мисъл, без нея не мисля, че се получи нещата. За пример, които ще дам, са един от най-стабилните трейдери, които бих дал. В смисъл, примерно, хората, където участват, да кажем, някои от вас са видяли, че постна в Helpful Resources видеота на Axie Futures. Axie Futures, би казал, може би най-добрите проп трейдери в света. Char Champions, Daniel си има рутина. Майк си има рутина. Виктор има рутина. Всеки един от те успешни трейдери имат рутина. Няма успешен трейдер, който да няма рутина. Просто не съществува такъв. В смисъл, никой един от тези хора, дето менажират милиони, не сяда на чарта сутрин или вечер и... То цената малко тия натам чака да участвам. Не правя това. Мисля, имат си рутина, имат си правила, имат и те идеи като нас. Само че спазват си правилата и са гъвкави с идеите. Трябва да им... задават въпрос. Да. Извинявай. Колко от правилата общо взето е допустимо да не спазваме? Няма такъв вариант. Трябва да ги спазваш. Всичките. Или ги спазваш, или не ги спазваш. Няма някакъв среден вариант. То е това малко като в разговорите, нали си чул, някой ти каже, може би да, може би не. Това е някакъв среден вариант. То или да, или не. Живота е биполярен. Може да се слайда назад, на 8 точка. Да? Точка 8 из 3, Никола. Аре, дай в оптимизирай трейдинга. Малко да ги предактираш тия неща, защото не знам как ще се справим, иначе група не знам до вас. Ами, виж, това са базови правила за тренинг, разбира се, че ги... Сега знам, значи мога да спиш примерно 6 часа на ден или 4 часа на ден, но трябва да си анализираме нещата, начина, който ни е удобно за всеки един от нас. Играта на страна наистина е така. Да. Трябва да се стремиме все към по-добре и по-добри да бъдем. Абсолютно, да. И то не е само в тренинг. В смисъл, ако си добър в живота, ако имаш генерален контрол върху живота си и действията, които имаш, разбираш, имаш контрол върху действията и решенията, които имаш в тренинга. Защото двете неща са свързани. Даже с Даниел си говорихме с него налично, че откакто започна да трейдва, живота му се е променил към по-добро.
Аз мога да го кажа в една дума и думата е дисциплина. Абсолютно, да. Защото без дисциплина абсолютно до никъде няма да стигнем. Абсолютно. Тъй като какво като имаш желание, ми, нали, нямаш дисциплина, ще имаш желание 3 дни, 4 ще ти умръзе, докато дисциплината ще тласка към тези неща доста, нали, постоянство и така нататък. Аз имам лични примери в живота си, които, нали, са доста красноречиви, но дисциплината е много важно нещо. Абсолютно. На 100% съм съгласен с теб. Дисциплинираните хора в това отношение имат огромно преимущество в трейдинга. Абсолютно. Така че който е дисциплиниран от групата, плюс това, не мисля, че хората, които са най-добри в дадено нещо, не мисля, че са мотивирани да го правят. Примерно Майкъл Фелпс е в водата 365 дни в година. 365 дни, всеки един ден в годината то пича в водата е плува. Това, което причината да е първи не е, защото мотивиран, смисъл, като го правиш това нещо всеки един ден, със сигурност не ставаш смисълта, уху, днеска отивам да плувам. Не. Трябва да отида да плувам, отивам и го правя, затова съм номер едно. Човекът е номер едно, защото е дисциплиниран и го прави нон-стоп. Същото нещо, според мен, е и с един от най-добрите трейдери. В смисъл, да, разбира се, трейдинга мога да им е интересен, но причината да са топ перформери е, защото са дисциплинирани, не защото са мотивирани. Тъй като малко или много, ако си мотивиран за трейдинг, принасяш малко емоция към това нещо, което е доста грешен подход. В смисъл, за мен лично, честно казано, малко е скучен тренинга, няма много enjoyment, но за сметка на това money gains, това е, в смисъл, мога си мотивиран за money gains, не толкова за тренинг. Та, според мен дисциплината бие всичко друго. Дисциплина и ако знаеш какво правиш, тогава стават нещата. Но ако тръгаш на гласата, днеска не съм мотивиран да го правя, няма мотивация да го правя, на какво си, на какво си, това са просто извинения. Както каза, ти дисциплината е номерно. Тя дава, тя казва кой е топ и кой не е. Лошото е, че е много трудно да се премине през това, понеже аз като цяло търгувам от не дълго време. И съм преминавал през всички тези неща, отварял съм трейдове, изнервен, отварял съм трейдове, спокоен. И всичко това наистина без майтап, всички тези неща са доста важни и трябва да се вземат под внимание, защото да сме в кондиция, когато взимаме важни финансови решения, е много ключово. Абсолютно, особено когато слагаш пари на масата. В смисъл, рано парите са енергия. Не казвам, че парите са най-важното нещо на света, казвам, че парите са енергия, парите са време и когато ги залагаш, трябва да бъдеш внимателен с решенията, които взимаш. Та, разбира се, парите купуват свобода. Не мисля, че купуват важни неща, примерно като любов, сигурност. Под сигурност имам предвид това да познаеш точните хора. В смисъл, със сигурност дава доста, как да кажа, доста плюсове, но не мисля, че са номер едно, но трябва да бъдеш изключително внимателен, когато имаш решение за тях. Тъй като тести енергията и тести времето. В смисъл, ти преди да ги вземеш, ти си обменил енергия и време, за да ги вземеш. Та, трябва много да се внимава с решенията. Точно това имах предвид, че като цяло трейдинг платформите са толкова улеснени, че с 3 клика отваряме трейд, а всъщност там и виждаме цифри. Ние не го осъзнаваме, но това са реално нашите средства, нали, които сме инвестирали там, за да можем да търгуваме и емоциите, които всеки дневно са върху нас, може да ни изиграят лоша шега, когато взимаме тези решения, така че е хубаво да се тренира в нас една, как да кажа, като шалтер, който да изключва в момента, в който трябва да се вземе такова решение, да всичко странично да бъде изолирано и решението да бъде без емоции и без просто чиста логика, чисто и просто правила, които следваме, чисто и просто тази рутина, за която става дума. Да, абсолютно. Трябва да си, наистина, трябва да си на рутина. Мисъл, искам, сега като приключиме, след 23 минути искам, като приключиме, всеки един от вас да седне на един лист и да запише кое го интересува и кое не го интересува, когато трейдва. Кое му прави пари и кое не му прави пари. Да си изгради някакъв тип рутина, ако я няма.
Ако е има, нека да погледне нещо като self-reflection и да си помисли дали това е, което иска да гледа всеки ден. Дали е това нещо, което дава изчистени сетъпи, дали е това нещо, което му помага вземане на решенията. Наистина не мисля, че е окей да си направиш. Не мисля, че е окей да седнеш да си направиш анализ един път седмицата и след това да влезеш всеки един ден и да тръгнеш да трейдваш. Не мисля, че това е правилният подход. Да, тук там е мога да ти вържи, тук там е мога да не ти вържи, но всеки ден трябва да си апдейтваш това, което виждаш. В смисъл, за това гледам примерно аз типи очарите. Защото мен лично действам на принципа liquidity concepts. Single prints, selling tails, buying tails. Това, което не ме интересува най-вече. Разбира се, всеки един от вас много интересува различно нещо и затова не искам да ви казвам ей, ти прави това, ти прави онова. Всеки един знае кое иска да гледа и кое го интересува. Затова не искам да давам конкретни примери какво да гледате, какво не гледате, просто давам примери това, което аз гледам и това, което мен ме интересува. Така. Няколко има някакъв въпрос за нещата, които сме коментирали до сега. Някой да иска да се включи? Никола, здрасти. Здрасти. Като има възможност, може ли пак да покажеш това liquidity, което го махна на базата на TPO нещата? Не можах да видя какво в TPO-то беше видял, някакъв buy and tell, че няма single prints или какво точно гледаш? Да, нито един от техава няма selling tells. Нито един. Абсолютно нито един. Та, нали, има и това гледам и на weekly TPO chart. За тази седмица няма buy and tell, няма selling tell. Мисля съвсем спокойно, да кажем утре, хипотетично утре, нали, има някакъв CPI репорт. Плюс това имаки напреди сега в момента, че само една секунда, че изключи нещо. Имаки напреди, че това волатилността е изключително ниска. Смисъл, волатилността в биткоин в момента е на дъно. Смисъл, последно, не мисля, че имало за последни 12 месеца период, където BTC е бил толкова неволатилен. Също нещо от нас за етерата. По принцип за BTC, примерно, конкретно това, което, нали, като си изграждаш някакви сетъп и гледаш варианти. Утре като излезе CPI репорта, вариант 1 дъмпва, излезе CPI репорта, супер репорта, свипнал е лоловете, окей, няма проблем, ще ръннеме нагоре. Докъде? Навратно до тези халва. Що? Щото да филнеме selling tail насякъде. Или първо да отида до там, да филне selling tail си тогава да дъпне. Та. Надявам се да разбираш каква ми е логиката. Просто гледам къде... Да, разбрах. Къде има на физиш бизнес? Да го затвърдя, да. Да, да. Еми стана просто за тея хава. За тея хава тук. За тях става въпрос. Та... Момчета, разбрахте ли какво значи да се чертая коректно? И какво значи да имаме чиста визия върху графика? Аз разбрах. Другите са по-мълчаливи. Аз не знам Бобката дали разбра нещо мълчалив сега в момента. Няма, може. Не знам дали от микрофона нещо свети постоянно, но че е активиран. Кой, твой ли? Да, и това се чудех. Не, работи. Точно търсех мемето с онова патенце, ако си спомняш. Ако го намериш, го пусни. Много важно се чертая коректно. В смисъл, примерно като отворя, да кажем на daily chart, си ги скрият те неща. Нали сеща, че на такъв тип чарт мога да тръгна да правя трендлайн. Мога да тръгна да дърпам спидвена отдолу. В смисъл съвсем спокойно мога да дръпна и спидвена тук, да кажем. Така. Мога да дръпна някакъв спидвен да гледам за третия ден тук. Обаче не ми е полезно това нещо. Няма нужда да си претрупвате чарти с хиляда неща. В смисъл мога да дръпна pitchfork, мога да дръпна някакъв паралел чанел. Може да дръпнат много неща,
Само че това, което трябва да ви интересува, е кое ви дава идеи за трейд. Това е. С вас, без да дърпаме чанели, без да дърпаме пичфорци, спидфенове и така нататък, без абсолютните неща ние сме изградили трейд идеи за от тук, за тук, за тук, за тук отдолу, 18400 някъде тук, под толо, и съответно под толо, въобще и за тук също. В смисъл, изградили сме абсолютно всичките те идеи, без да участват никакви други тулове, освен хоризонтали. Има моменти, дето са полезни, ако маркетът е трендинг, ако маркетът е sideways, не са особено полезни, но няма смисъл да си претрупвате графиката с 100 неща. Колкото по-симпъл, колкото по-ясно, толкова по-добре за вас. Това от опит ви го казвам. Колкото по-изчистен, толкова по-добре. В смисъл, гледам хора, прено... пускате този индикатор, пускате, кажем, EMA. Следят, трейдват с тях, пуснати, примерно, добавят и, да кажем, RSI, OBV. И, в смисъл, като гледаш такива неща, много объркващо според мен. Твърде complicated е. Просто не казвам, че не мога да правиш пари. Казвам, че просто не е simple. Не е нещо, което е просто, не е нещо, което е изчистено. Колкото по-чисто е, толкова по-добре. От опит ви го казвам. Винаги ще ви дам пример с някой. Даниел, как го виждате да трейда? Даниел остава едно, две, три нива, те неща, които го интересуват и това е. Не гледа RSI, не гледа OBV, не гледа Womancho, не гледа нищо. Нищо не гледа пича, гледа price action, candle и хоризонтали. И прави пари. Що? Защото нещата са simple. И защото нещата са изчистени. Нямате нужда от много неща, които да ви подкрепят. В смисъл, да, знам, от началото мога да е малко трудно, но трейдвате известно време без абсолютно нищо и ще видите как нещата доста се изчистят. Доста, как да кажа, самия вижен става изключително чист. Примерно тук са в момента съвсем просто да пусна един weekly view up. Е така, в момента да трейда само на база това нещо. Тук сте направили пари, тук сте направили пари, тук сте направили пари, тук сте направили пари. И само в момента пак може би ще направите пари. Но общо взето, доста често отговора на сложните въпроси е много прост. Така да ви го кажа. От гледна точка на рутини и управление на времето, пак казвам, искам след като приключиме, всеки един от вас да седне и да помисли да си отдели 10 минути, не стана просто да си отделяте половин час, един час. Следете за 10 минути и преценете кое искате да гледате. Кое за вас работи, кое за вас не работи. Кое ви е полезно да си изградите трейд идеи, които ви дават изчистени сетъпи, ясни тригъри и просто правете това нещо. Няма нужда да се осложняват нещата. От към управление на време, определете се един ден, който сядате, правите TA, оставате го. Вече примерно за NPU-сите и NXH NPU-сите може да си ги взимате от съвсем спокойно от Exo, сутрин преди рутината или по обяд рутината, зависи кога сядате. Но правете горе-долу едно и също нещо всеки ден. Също не горе-долу, не правете едно и също нещо всеки ден. Рутината трябва да ви е най-също. Трябва всеки ден да гледате едно и също нещо. Примерно това, което ми е известно, Даниел всеки ден като седне в Екзо, първо ще види абсолютно също нещо, само че с техния темплейт за CCTPO. Ще седне и ще види абсолютно също нещо за Selling Tails и за Buying Tails. Ще седне и ще види дали има някакъв divergence на CVD чрез този темплейт и нещо, което се билдва, да не е нещо week to week. Ще седне и ще види NPU-ситата. Седна ще ги види тях и това е. И вече тръгна да марква нещо и да си мисли идеи. Това е което прави. Не е нещо сложно. Не е някаква, как да кажа, rocket science. Просто е.
но трябва да се прави всеки ден. Не може да се скипва дни. Та... Надявам се да сте ме разбрали и да разберете гледна точка, която искам да ви покажа. Може ли аз да питам? Разбира се, че може, Бог. Аз лично прави впечатление това, че когато стартирах с търговията, съм гледал всевъзможни двойки, форекс, съм търгувал и така нататък. Но това, което ми правеше впечатление тогава, че като погледна един чарт, нищо не ми говореше този чарт. Вследствие, съответно, колкото повече навлизам в материята, самата графика и наблюдаването и на маркет структурата и на price action-а е много важно да бъде осъзната съответно от нас какво представлява и защо така се движи цената. Защо това нещо се случва там и какво отговаря на този price movement, който реагира. Пред който печата като кендъл. Затова наблюдението и задаването за нас, ние да си задаваме въпроса защо това сега стана така и да можем да си отговорим на него, става с време, но това време е необходимо, задължително, за да бъде, как да кажа, осъзнато като нещо ново, което никога не сме. Това са TPO-та, това са session профили, volume профили, които мозъците ни не са ги виждали. Други хора, като видят такъв тип график и казват, какво е това нещо? Какви са ти извънземни работи? Така че... Абсолютно. Нужно време. Абсолютно. Затова имаш хора, които са в топ 5% и правят пари и имаш 95%, които губят пари. От гледна точка на бройка хора. Нали? Затова majority of people губят пари. Това е причината. Но всеки един, смятам, че всеки един, който не се отказва, труди се здраво и влага достатъчно енергия, време и наистина разсъждава и му върви мисълта по тези неща и се задава въпроси като как, защо и наистина разсъждава по тези неща. Няма причина да не успее. Няма причина да не мога да го прави това нещо. Защото ти като се замислиш, единственото нещо, което е необходимо ти да влезеш в един трейд и да цъкнеш копчето на мишката. Всичко останало ти е начин на мислене, начин на гледане на нещата. Това е. Нищо друго. Пак казвам, няма разлика дали си 200 кила, 80 кила, няма никакво значение. Разликата е по какъв начин ти тече мозък и какво се случва в него. Та, пак казвам, всеки, който е готов да отдели достатъчно време, със сигурност ще успее в това нещо. Няма причина да не успее. Да, виждате това. Никола, може ли да кажеш тия 2-3 часа веднъж седмично, колко часа на ден долу-горе разпределяш и как го разпределяш времето? Примерно ще кажа аз, че всеки ден 3-4 пъти по 15 на минути си свирявам. И ако видя алърт, гледам какво става. Окей. Okay. Значи това, което аз правя, когато стана, имам си да си върши някакви мощни неща, в смисъл, примерно ще чета, ще тренирам, тогава всяко ще седна да гледам нещо за трейдинг, като цяло гледам да си свърша нещата, които са важни за мен, преди да седна на трейдинг. В смисъл, не ставам и не сядам на комп. Ставам, примерно ще ходя да тичам, ще тренирам, нещо ще свърши физически, ще чета, нещо ще свърши и тогава чак ще седна на трейдинг. Вече като седна на трейдинг, примерно това, което правя, ще погледна TPO чарта, ще погледна волън профила, ще погледна дали има някакви divergence, ще погледна, да кажем, примерно ще отворя примерно това, което правя напоследък, да гледам пиватите, ще погледна пиватите. Така. Ще погледна пиватите на 15 минути да видя къде се задъня. Ще ги погледна тях. Ще седа, ще погледам графиката около 15 секунди. Ще ми хрумнат идеите, ще имам някаква идея за това какво случва сега в момента, ще си направя плана, ще сетна алярма, когато алармата писне, тогава ще отворя примерно екзо и ще преценя какво действие да извърши. Но тъй като не трейдвам само бетс, в смисъл на мен е като цяло основните неща, които трейдвам са ES, EURUSD, злато, петрол,
някои индивидуални акции, но основните неща, които трейдвам, са BTC, ES и злато петрол. Това са основните неща, които трейдвам. Тъй като в Altcoins в момента няма почти никакъв волум, честно казано, стремна от Altcoins, но разбира се, ако видя някакъв изчистен и хубав сетъп, ще го взема на 100%. Но, примерно, директно казано, от нещата, които гледам, сутрин какво ще погледна, ще погледна DXY. Той само всъщност е тук, ще го отворя. Ще погледна ES, ще погледна DXY да видя какво прави. Ще погледна ES, ще погледна DXY, ще погледна, примерно, EURUSD, ще погледна EtherBTC, ще погледна злато, ще погледна петрол. Това е общо взето. Смисъл не е нещо, кое знае колко сложно, но за те неща да ги погледна, тъй като на тях не гледам типил, не гледам девърлинс. Конкретно за всичките други неща, освен BTC, ми отнема изключително малко време, бих казал 10 минути на ден. Надявам се да бя достатъчно ясен. Перфектно, мерси. На пилотите може да кажеш сетингите само за 10 секунди? Да, на пилотите сетингите, тези, които ползвам, са, значи, по принцип ползвам Woody и S1 и S2, но, нали, пиват таймфрейм е ауто, съответно, първо, ако мине на един час, ще видя тези, които са седмичните. Но, като няма волатилност, ползвам Fibonacci. Защо? Защото луди малко се разтягат. Те сега в момента мога видиш луди как са. Ако ползвам FIP, виж сега как стават. Цак. И приближава повече до самия price action. Та, просто Fibonacci не са толкова разтеглен, колкото луди. И когато нямам волативност, гледам да ползвам Fibonacci пивати, защото просто по-близо до price action. Съответно ще погледне примерно китайския пивот. Опа. BTCUSD. Ще сега видим OKCoin. Цак. 15 минути. Ева е пивата, което е изгледано, ако цената е била тук. Та... Оп, всъщност да видим на Woody. Я видим за последните дни. За последните дни доста добре работи, между другото. И Woody, и FIP. Но като стане първо 40 UK, там ще погледна и китайски пива. В смисъл имам си сетната аларма, дето ще го погледна. Да, ако гледаш китайски, не разбрах. 4 часа UK time, т.е. 6 часа бега време. Да. В 7 часа бега време излиза. Не, 6. 4-6. Защо го гледаш? 7. Те нали отварят към... към 10 UK time. Защо го гледаш в 4? Защото така. Затварянето. Че само на секунда. 4 часа ми е интересно. Така. 4 часа отвари китайски екшенч. Ето вижда, в 4 часа го принт в привод. 16 часа мое време. 16 часа мое време, т.е. 6 часа българско време, 2 часа по-късно. Го принтира. Не го принтира при Daily Open, както на другите екшенджи. Китайския пивът е доста по-различен, колкото при другите екшенджи. Затова се нарича китайски пивът, защото се принтира по друго време. Принтира се в 4 часа UK time. А тук, на тоя чарт... го принтира при 12 часа. 12 часа дойде и тогава ти принтира пивата. Ясно, това е тяхното 12 часа, затова да, го принтирам да, тогава. Точно така. Брах 104 са тогава. Mm-hmm. Ефектно. Мерси, Никола. А по принцип, support 1 и resistance 1 са ти там, където евентуално гледаш за реакция. Да, но това, което най-вече гледаме, самия пивот. Ако върна времето, когато наистина BTC беше доста по-волативно, първо на 20 часа да видим, това е OKCoin. Така, че е само една секунда. Искам да ти дам някакъв по-хубав пример. Е тук някъде.
да е с... Ой, извиня, че те поправим, а в 7 часа излиза България. 7 часа? Сега ще ти кажа откъде ти идва грешката. Графиката ти е в UTC Time. Аха, да, точно така, окей. Okay. Да, да, make sense, окей. Ето първо. Наскоро имаш един много хубав пример. Айва, да, е това. Значи, Пето ти го принтира докато си тук и действа абсолютно като магнит, тапва го и стига до R1. Та, доста случаи ще бъде окей, okay, но разбира се, няма да си базирам трейда на 100% топлива. В смисъл, ще го имам да преди като някакъв фактор. В смисъл, не си базирам решението на 100% на тия пилоти. Просто ги гледам като някакъв фактор. А, като конфлуанс, ясно. Да, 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 абсолютно. Като потенциален тригър за нещо да се разглежда. Абсолютно, да. Е, това беше много интересно за мен. Учих нещо ново, което да следя китайските. Примерно... Съветваме другото да си вземеш сесията. Предния път мисля. За индикатори, да. За тогава говорихме доста за индикатори, между другото. Че да, мисля, последната сесия беше. Да. Че сгубих ги. Там ще научиш. Да, предишна сесия. Като цяло говорихме за индикатори, дивергенции, отворен интерес, фандинг, VWAP и така нататък. Някой да има въпроси за това, което си говорихме днеска. Наистина, не малко с хората, където има много нацапан чарта. Гледайте да го държите максимално чисто. Това беше главната идея за днес. В смисъл, хората да държат максимално чист чарта си, няма нужда от 1000 неща. Видяхте как от 1000 неща тук на този чарт на BTCUSD си извадихме напълно достатъчни идеи, които да ни послужат не само ако отиваме нагоре, не само ако отиваме още по-нагоре, но и ако отиваме още по-нагоре, не само ако отиваме надолу, но и отиваме още по-надолу. И ясна инвардация, ясен тригър, изчистени сетъпи, това ви трябва. Друго не ви трябва. Изчистени сетъпи с хубав риск реуард, ясна причина за влизане. Това е. И относно рутината, пак ви казвам, няма човек, който да е сериозен с това нещо и да прави хубаво пари, това нещо да няма рутина. Директни примери, хората, които бачкат в проп трейдинг фирми, Даниел, Майк, Виктор, Джейсън Каспър, тези от Торус. Абсолютно всеки един от тях има рутина. Всеки един човек, който занимава сериозно с това нещо, има рутина. Така че, опитайте се да, пак казвам, като приключиме, отделете си 10 минути, преценете за вас кое ви е полезно, кое искате да гледате, кое не искате да гледате, кое ще ви направи пари, кое няма ви направи пари, кое ви дава изчистени идеи, кое не ви дава изчистени идеи. Дисектирайте информацията по начин, който ви е полезен. Отделете си тези 10 минути. 10 минути ви е напълно достатъчно. И просто направете това, което за вас е окей. Това е единствената задача, да дойдох там. Това е домашното, така да го кажем. Никола, ти по принцип по отношение на скалпиране, дей трейдинг и свинг трейдове, долу-горе, предполагам, че точна статистика сигурно нямаш в главата си, но приблизително колко са ти скалпове, колко са ти дей трейдове при тази рутина, която ти си, колко са свингове? Свинговете са изключително малко. Скалповете са доста повече, ако е волатилна цената. И когато цената не е волатилна, както сега в момента, гледам да правя 1-2 трейда на ден.
които са изцяло day trading, пък защото не е волатилна. Като не е волатилна и пръвно, как да кажа, не ми е окей да скалпвам, ако не ми е волатилна цената. Бих скалпвал, ако е волатилна, защото тогава има смисъл за мен. Но и по принцип има такива случаи, дето от скалп може да се обърне на swing trade. Мисля, като го оставя да върви... От към статистика бих казал, че най-много са day trade-овете. Дори, как да кажа, дори да идете да някакъв swing trade, да кажем, влизаш на някакъв мега sweet spot, влизаш, тапваш take profit, ако ставаш то после ендрите са върне за ендрите, дори идете да била swing, това автоматично става day trading. Та бих казал, че swing trade-овете са възможно най-малко. Особено в такива продажи, дето където цената range, мисля, нямам на идея да кажем да... Никога не съм имал, не никога не съм имал, но имал продавец съм имал, но в момента не съм на този етап, където го дала някакви хомрани. Идеята ми е да влеза, да направя пари, да излезна и да дойда утре пак. Това е. Та, но гледна точка на статистика бих казал, че най-много правя day trade-ва. В смисъл, вчера съм направил два, днес съм направил един. Съм напълно достатъчно доволен и съм си хитнал таргета за седмицата. Мога да не трейдвам вече. Та, на мен си ми е напълно окей. И да правя два-три трейда. За тия два трейда вчера, колко време си отделил пред тура? Като рутина? Между половин... Ами иначе с рутината бих казал между половин и един час. Между половин... Да, между половин и един час, да. Между половин и един час, да. Точно. Те се дойдоха с алърти на плановете, които да, да, абсолютно. Вчера, в смисъл, бях поснал в BitCTA. Единствената идея за вчера, която имах, беше да направим фейкаут на този CCV сетъп, докъде, до привез де еколибриум, да рекнем всички, които са лонгвали CCV сетъпа и точно това се случи. В смисъл, отивахме до долар до привез де еколибриум, който беше ето тук. 19, сега ще го намеря, ще ти кажа. Привез де еколибриум 19234. Ето точно тук. Тогава си влезах на шорт. До къде? До тук. Това е. На лонга, между другото, не съм го пускал тук, защото просто имах индивидуална сесия с Даниел и просто предпочитах да си отделя време на него, отколкото е гола някакъв сетъп. И... Това бъде, в смисъл, тази работа ми отнела буквално 15-20 минути. Нали, като сметнеш рутини и такива неща, вече там нататък, останалото е някакъв скрин тайм. Но общо дето е това не е, пак казвам, трейдинга е такъв тип работа, дето колко време отделяш, не е пряко свързано с колко пари изкарваш. Мисля, има хора, дето мога на ден да гледат 12 часа чарта, обаче на края на ден е изтръгнат на минус. Обикновено така ще си тръгнеш, ако гледаш 12 часа чарта. Да. Тръгнеш на минус. От проумората. Аз съм на принципа влезни, направи си плана, изчакай да ти стигне алертите, направи си плана, в смисъл действай това, което си имал като идея, нали, ако ти тригър на ентрито, е просто следвай това, което си имал като план. Не е нещо сложно, мисля, че всеки не мога да го направи и така. Не е ядрена физика. Аз лично тук от две седмици вече, ти беше казал, беше споменал между другото време, че ако търсиш 5% на седмица, на края на годината ще дойдат 1200%. Да, помниш? 10x, 12x. Да, и аз това го правя вече втора седмица и търся точно един трети седмицата. И се търся 5%, като първата седмица даже станаха 40, втората стая бяха 10%. Мен това му устроява идеално. Ми, брат, то това е, то не е идеята да някои хора примерно гледат нещата от гледна точка на парични средства. В смисъл, тази седмица изкарам према на 1К, 2, 3К, 4К, 5К. Не, значи не. Важното е като го гледаш процентово и като да кажем, защото ти реално ти като рискуваш на акаунта си, ти рискуваш някакъв процент на трейд. Да кажем, рискуваш 2% на трейд. И в случай ти да направиш 5%, те трябва да изкараш тази седмица 2,5. Ако си разделиш акаунта на проценти и това, което се получи, го наречеш с имен на R, се получава тази седмица напреж 2,5. Тоест R 2,5 risk reward. Нещо е такова. И ако day трейдваш, повярваме, че то се тъп ще изглежда е така. Но точно малко. В смисъл, е такова и за нещо, разбираш, всеки не мога да прави 5% седмица. И ако си консистент,
Не го правиш това нещо достатъчно време, имаш unlimited money. Именно, аз точно тази гледна точка, смисъл, че гледам го в дълъг период от време, да, много дълъг. Абсолютно. И абсолютно. Смисъл, това ти е направо, това е супер ризи човек и ми е супер лесно, нали? Това нещо. Нали? Супер, радвам се. Супер. Смисъл, допада, на мен лично, като идея ми допада, защото примерно не седа по 8-10 часа пред компютъра, гледам графики, да блокирам постоянно. Ево, брат. Един момент блокираш. Е, ако беше пред мен, ще стиша ръката, брехле. Ставаш понеделника, правиш си цялата графика, човек, и имаш за цялата седмица с избережен трейд. Баш, абсолютно. Е, това е, брат. Край. Супер. Браво. Изкефи ме, човек. Направо ми направи вечерта. Е, това е, брат. 5% на седмица и мега изи, разбираш, мисъл, примерно за мен, аз като тридам BTC, Ether, ES, злато, петрол, имам мега много селективност и мога си избирам и това супер много ме устроило. И аз съм на същото мнение като тебе. И не се натовариш психически, не гониш нищо, сетия тази за бая голяма част от нещата. О, то трейд го пропуснах, майното, май сега до следващия. И въобще като имаш, как да кажа, като нямаш такъв висок таргет, защото примерно, по принцип, от гледна точка на проб трейдинг фирми, 5% седмица, честно казано, е високо от гледна точка на проб трейдинг фирми. Обаче ние сме соло трейдери, брат, и гледаме да правим пари за нас самите, затова мога да поемем по-висок риск. Първо, те като трейда с няколко милиона, нормално 5% са бая пари. Но 5% като соло трейдер е доста изи да правиш. На седмица. Всеки един мога да прави. И това, което казахме, 10x на година. Няма асет, който да купиш и да ти даде 10x на година. Няма такъв, да е consistent basis, разбираш. Тази година, друга година, по-другата година. Защото в случая с Саларин, брат, то му първият трейд ми изляха 40%, разбираш. Mm-hmm. Виждам 5, тя цената продължава. И в момента, в който виждам, че почват прямо в екзото дали се ликвидират някакви лонгове или шортове, като има големи ликвидации, обикновено тогава го спирам. Mm-hmm. Втората седмица ми беше 10%. Mm-hmm. А търса 5. Мисъл, това ако върви така, това ще се много повече от 12x на година. Да бе, абсолютно, абсолютно. На също не съм аз. 5% сенс всеки не мога да прави. Не е нещо сложно. И всичките неща, които се опитваме да ги предадеме, всеки ден ако ги приеме и ги аплайне, по абсолютно също нещо, за това и... Тук началната страница, да намериш човек, който прави нещата като хората и да го питаш, ако го направиш, ти направиш същото нещо, и тогава нещата кликват. Това е. Не е нещо сложно. Надявам се всеки един да е научил това, което трябва от днешната групова сесия. И ако някой има въпроси да зададе, сега е момент. Окей, okay. Като гледам няма въпроси, това е за тази група сесия, другата сесия, отколко ще е доста интересна, ще бъде за Orderfall, със сигурност ще ви кажа това, което знае като tips and tricks, така че ще ви пожелая, благодаря ви за това, че внимавахте, слушахте, направете това домашно, което ви казах, обжето е това за днес, така че ви желая хубава и спокойна вечер на всички, благодаря ви за вниманието. Ека Никола. И не благодарим. Лека. Чао. Чао.